си, Татко мой. Искам да предам животът си в Тебе, Исус. Това време, което го имаме, да бъде посветено за Тебе, Исус. Идвам да Ти се покланям, Татко мой. Приеми ми в Твоите обятия, Татко мой. Искам близка среща с Тебе, Татко. Ти си моя Бог, Исус. Ти си моя Цар, Татко мой. Величаем и издигаме Те, Татко мой. Аз чувствам силно Твоето присъствие, Господи. Ти се движиш точно сега, Исус. Ти се движиш точно сега, Татко мой. Защото Ти си велик. Ти си свят, Татко мой. Просто затвори очите си, предай си в Божите ръце. Ще се намериш пред олтара Му. Ще се намериш до Него близо. Халелуя, Исус. Божия Кирила на Масая. О, Джизус. Ти си моя Бог, Исус. О, Ти си моя Бог. О, Ти си моя Бог, Исус. И Те величая. О, Ти си моя Бог, Исус. О, Ти си моя Бог. О, Ти си моя Бог, Исус. Те величая. Решила тук сме заради Теб, Исус. Адонай, ние сме тук заради Тебе, Исусе. Ние сме тук заради Тебе, Исусе. Близка среща с Господа. Искаме да бъдем, Татко мой, до нозете Ти, Татко мой. Величаваме Те, Господи. Всеки ум и обуд да напусне тялото и, Господи, всяко едно притеснение, Татко мой. Тя дойде тук с намерение да бъде по-близо до Тебе, Татко